Ванюшка, аз съм на Мурсалски чай. Точно продължаваме на Родопска вълна за едно много хубаво събитие, което се случи в Родопите. Сега ще видим видео. За втора поредна година в Кърджали се проведе националният конкурс Мис Родопи, който зарадва всички посетители с много красота и феерия. Идеята на този конкурс е, че повечето да има по-голямо участие от региона. Защото Родопския регион, освен това, извинявайте, но планината Родопи е една прекрасна планина. Ние не искаме да фиксираме, защото знаете, че когато става въпрос за град, тогава се фиксира политически събитието. За нас е важно целият регион да участва и това да бъде част от този регион, от тази прекрасна планина, от тази прекрасна природа, от това прекрасно общество, което е тук. Сред 11-те участнички победителка стана 25-годишната Десислава Харизанова от София, а нейни подгласнички 17-годишната Ванеса Накова и 19-годишната Валерия Джунева. Искам да ви кажа, че много обичам адреналина и обичам да обичам. Усещането наистина адреналин, когато спечелиш нещо, и наистина е много невероятно. Не съм от тук, наистина беше едно голямо предизвикателство за мен. Най-интересното беше, че с момичетата прекарахме едно страхотно време, забавлявахме се и бяхме един голям екип. Наистина това за мен ще остане като спомен невероятен. А момичетата са наистина прекрасни. До сега не съм идвала в Кърджали, беше ми интересен града, хората тук, какви ще са другите участнички, да се запозная с тях, да видя какви хореографии ще направим и как ще мине цялото представяне. Такива неща остават до живот наистина и това е най-важното, преживяването през цялото това време, което прекарахме заедно. Най-важният урок за сегашните и бъдещите миски е, че да бъдеш мис не е просто красота. За да бъдеш мис, това е нещо, което се учи, това е постоянство, това е социално отношение към болезнени въпроси. За да бъдеш мис, трябва да имаш мнение по политическите въпроси, по социалните въпроси, по здравните въпроси. За да бъдеш мис, разбира се, те са млади момичета, ето ги миските. Те са млади момичета, те първо встъпват в тази отговорност. Но тази отговорност не е за една вечер. Тази отговорност не е само за тази публика. Тази отговорност от тук нататък става сериозна. И тази отговорност ще покаже коя от тях е заслужила достойно титлата. Титлата се заслужава не в момента и на мига. Титлата се заслужава с времето, с уважението, с респекта и обичта на хората.